Добре дошли в терапевтично място. Сега ще ви разкажа и покажа една чудесна психологична техника, която нарекох самочувствие в ръката. Всеки ден животът ни сблъсква с различни предизвикателства. С някои от тях успяваме да се справим лесно, други изискват повече търпение и внимание, а трети могат направо да ни разкажат играта. Нищо чудно, че в такива моменти започваме да губим вяра в себе си. Започваме да се съмняваме дали въобще ще се справим, можем ли, знаем ли. Това може да се случи на всеки един от нас. Или с болка в сърцето, да гледаме как детето ни губи вяра в себе си. Затова ви предлагам една чудесна, доказано ефективна, практична психологична техника, която нарекох самочувствие в ръката. Тя ще ни напомни, че притежаваме онези качества и способности, които да уважаваме и обичаме. Имате лист хартия, цветни, моля ви, продължаваме. Сложете длънта с разперени пръсти, а върху листа хартия изберете си какъвто искате цвят. За тази техника цвета на молива няма значение и очертайте хубаво и плътно 5 разперени пръста в цялата длан. А след това спрете за момент и се замислете за онези 5 ваши качества и способности, които цените, които се гордеете, че притежавате и смятате, че ви помагат в живота. Аз съм сигурна, че ще се сетите за повече от 5, но нека да се спрем на тази брой. Когато сте готови, сложете длънта върху отпечатъка, затворете очи. Повторете си на ум или шепнешком няколко пъти написаните качества и способности. Представете си как силата на тези качества и способности прелива през пръстите и влиза във вас. Това сте вие. А това беше техниката самочувствие в ръката. Може да използвате винаги, когато имате нужда от нея. И нека силата на психологията бъде с вас.